Гео Милев е едно от най-дръзките и ярки имена в българската литература. Поет, преводач, критик и публицист, той е гласът на съвестта на едно поколение, на един народ, търсещ справедливост. С поемата «Септември» Гео Милев не просто пише история, той я преживява. Творбата му изразява болката и надеждата на потиснатите. Заради нея той е арестуван и безследно изчезва. По-късно е открит убит, жертва на режима, срещу който пише. Поемата «Септември» разказва за трагичните събития около Септемврийското въстание от 1923 година. Спонтанен бунт на обикновените хора срещу социалната несправедливост и политическото насилие. В центъра на поемата стои народът, беден, гладен и забравен. Хората се вдигат на въстание, защото повече не могат да търпят униженията. Те не са организирана армия, а селяни, работници, майки, деца, носещи в себе си надежда, че могат да променят света. Гео Милев рисува картини на страдание, на кръв, на пепел. Въстанието е смазано. Телата на избитите покриват земята, но поетът не оставя историята в отчаяние. В края на поемата се ражда нова вяра в справедливостта, в правдата, която ще възкръсне. Гео Милев използва експресионистичен стил, силно емоционален, образен и наситен с контрасти. Кръвта символизира жертвата на народа. Огънят – разруха, но и пречистване. Народът като герой, като жертва, като надежда. Посланието е следното. Поемата е вик срещу неправдата, срещу мълчанието. Тя ни казва: историята се пише с истина. Септември не е просто спомен. Това е поема за всички времена, в които човек се изправя срещу злото, с вяра в доброто. Тя не завършва с край, а с начало. Начало на надежда, на истина и на светлина.